Днес денят ни няма да започне с кафе, обаче с чай ще започне, защото нещо гласа ми иска да изчезва, нещо да се разболявам, няма да се разберем така. Ще си направим едно чайче. Някой ми писа в коментарите, че това личи било хубаво. Сега ще го пробваме. Тък му и машината ще тестваме. Загрява. Работи. Много добре мириш. Ей, мед. Няма. Георги, мед нямаме. Това личи било супер. Наистина. Едно от предимствата да имате апартаменти, които отдавате под найем, е, че когато са свободни, може да си ги ползвате. И днеска е страхотно времето. Ей, плащето направо, трепач. Гладко като басейн. И водата чистичка. Ако не бях болен, щях да се възползвам. Макар че пак мога да се помисля. Днес реших да си поговорим малко повече за автоматизация на апартаментите за Airbnb с умни устройства. Защото това е много важна стъпка, която аз все още не съм направил. Тепърва ще я правя. И това ще ви спести страшно много време. Защото смисъла на този бизнес и дейност е да бъде колкото си може по-пасивен. Да се занимавате с възможно по-малко неща. И ако с един апартамент, що горе нещата се трайват и може да ги вършите всичките неща, то представете си, ако имате 5, 10, 20, 50 апартамента, което е смисъл на цялото упражнение и това сме тръгнали да правим, тогава е абсурд да ги вършите самичък. То при всички положения вие в даден момент ще трябва да си вземете човек, който да менажира апартаментите или направо цяла фирма, но въпреки това, колкото по-автоматизиран е целият процес, толкова по-лесно ще бъде за всички участници, както и ще може да контролирате нещата много повече. Едно от първите неща, които сега трябва да направя и да взема, това е умна ключалка. Smart Lock. Защото в момента това е ключа ми за апартамента с чип, който отваря вратите. Съвсем нормално и в реда на нещата е за мен ключа да се губи от вашите наематели. Много често отиват на плаж, изпускат го някъде на пясъка, след това отиват на басейн, ключовете се губят и това ще ми коства страшно много време, включително и ресурси, да подновявам датчици всеки път, а и чисто от времева гледна точка е много неудобно за вас, защото когато ви идват гостите, ако пътуват някъде от чужбина, много често самолетите закъсняват. И вие, ако трябва да им давате физически ключ всеки път, когато ги посрещате, може да се случи така, че да ги чакате половин час, един час или повече. Това е абсолютна загуба на време. Има умни ключалки, които са с приложения. Инсталирате ги на вашата врата и вие може от телефона, от приложението да се отключвате и да заключвате, когато си поискате. Също така може да дадете код на вашите клиенти, така че те, когато си дойдат, да си вкарат кода и да си влезнат веднага. Дори може да го нагласите автоматично да се заключи вратата ви след определен период от време. Да кажем, ако бъдещите ви клиенти, които очаквате са за 7 дена, вие може да го нагласите така, че след 7-я ден вратата автоматично да се заключи и ако някой реши да остане повече нощувки, отколкото е платил, а вас ви няма, да кажем, в града или в страната, той просто няма да може да си влезе. Така че умната ключалка, това за мен е на първо място и смятам при първа възможност сега да огледам какви има тук на пазара и да инсталирам някаква, защото при всички положения ще си спестите страшно много време и главоболие. Второто нещо и абсолютно задължително за мен, това е камера. Само че камерата няма да бъде вътре в апартамента да притеснявате гостите си. Камерата се инсталира пред входната врата на вашия апартамент. Камерата смятам да бъде подобен модел на тези, които имам вкъщи, които съм ви показвал. Юфи е марката и от които съм страшно доволен. Те са wireless, не ви трябва никакво окабеляване. Има една майка, която в случая аз ще се сложа в градения гардероб някъде и самата камерка външната вече може да се
монтирате където си поискате. Има много голям обхват на действие. И тези камерки са много готини, защото първо, че са с много хубаво качество. Второ, имат motion detection, т.е. тя не записва нон-стоп, а само когато засече някакво движение. И на всичкото отгоре има dual audio. Един плюс, който на мен много ми харесва. Т.е. освен, че може да чувате звук, когато е включена камерата, вие може и да говорите от приложението на вашия телефон. И смисъла на поставянето на камери е, от една страна, ако апартаментът ви е за двама или максимум четирима човека, много често може да се случи така, ако дойдат гости от Airbnb най-често, да дойдат 6 или 8 човека. Вие така може да следите колко човека идват във вашия апартамент и ако те са от Airbnb и да кажем влезнат 6-ма да ползват апартамента, тогава вие може да изисквате допълнително да ви се плати за още двама човека. Отделно, може да не искате повече от максимума хора, които сте си определили, тогава може да се обадите на хората и просто да им кажете, че няма как да бъдат 6-ма човека. Камерата е хубава също, ако решат да правят купони. Нещо, което често може да се случи. Партията да се събират по 10-15 човека, тогава вие ще знаете предварително, преди да се е случило това нещо и преди комшиите да са ви направили проблем. И не на последно място, ако решат да си изнесат нещо по-обемно от вашия апартамент, пак ще го имате записано и като доказателство, което ще ви свърши работа след това, когато разисквате въпроса с Airbnb. Третото умно устройство е Sound Detector. Та е много готина джаджа, между другото, която може да си вкарате в контакта, да си нагласите определени децибели и ако се покачат шумът и децибелите в помещението ви, пак през приложение ви дава сигнал, както и алармира в самия апартамент и уведомява гостите ви, че е прекалено шумно, защото на никой не му е приятно, когато е отишъл на почивка, да се вдигат някакви купони, партията, някой може да реши, че примерно му се е препяло оперно пеене в 2 часа на обяд. Може да ги контролирате нещата. Отделно, ако нещо се счупи, примерно ако този телевизор падне, ще го засече отново като шум и ще ви алармира на приложението и вие ще знаете, че нещо се е случило в апартамента. Има още доста други умни устройства, които могат да ви помогнат да автоматизират целия процес, но може би за тях е по-добре да се помисли по-утрано, преди да е завършен апартамента, обзаведен всички строителни работи да, и монтажни работи да са приключили, защото една от тези джаджи, например, е термостат. Нещо, което е хубаво за този апартамент, може би няма да има, но за в бъдеще ще се замисля, защото ако се сложите термостат, ще може да контролирате и температурата в помещението през цялото време, което е нещо добре и ще ви спести от сметки за ток, защото понякога наемателите оставят включен климатика, да кажем, те могат да излезнат, той да работи цял ден и цяла нощ и то на много голяма температурна разлика спрямо външната температура, което не е добре за уредите. Вие, ако си имате термостат, може да ги контролирате всички тези неща. Отделно, преди да ви дойдат гостите, може да си включите, да кажем, да се охлади апартамента, така че когато дойдат да е приятна стайната температура, а не всеки път да се разкарвате. Това са всичките тези неща ви улесняват живота на вас и е една инвестиция, която определено смятам, че се заслужава. Има смоук детектори, които може да се сложите да ви алармира отново през приложение, ако засече пушек или въглероден окис. Това са важни неща. Повечето от всички тези джаджи вече ги има wireless. Инсталацията е много лесна и определено смятам, че се заслужава. Еми, гайс, общо взето, това е за умните устройства. Смятам цяла нова поредица да направя за Airbnb. Абсолютно всичко, което е необходимо за да започнете този тип бизнес, защото лично мен много ме вълнува, много ми е интересен. Забелязвам, че на вас ви е много интересен, а почти никаква информация няма в YouTube на български. Така че ще има нова листа за Airbnb и всичко най-важно. А аз, болен, неболен, смятам сега да се възползвам от басейна. Пък после, ако ще караме на хапчета.
Чао и ще се видим само след няколко дена. Чобао! Ей, гайс! Ако искате 24 часа връзка с мен, достъп до ексклюзивните ми видеа на моя сайт, както и много други бонуси, може да станете част от моя Vista Club, линк за който ще намерите тук някъде в дясно и в описанието под видеото, и да изкъртим заедно от успехи. Ще ви чакам в моя клуб.